Здравейте, аз съм Виторуп ТВ и сега правим влог 3 с Тихомир Калинов. И чакайте само да спре малко лелото, че нещо Тихомир иска. Кажи. Ето го Тихомир. Къде отиваш? Аре, идвайте! Ще правиш ли клип? Така, сега отиваме да нагостим едно момче. В предишния клип го казах, той е Алекс Петров Атанасов. Чакайте, пак ще спре. Ох, камънчета. Идвам. Така. През това време обещах да направя клипчета на игри за Android. Това може би може да стане утре и на някои хубави игри ще може да снимам. Може на FIFA 15, на Chanting Tom File 2, на Hero Zero и на други игри. Аз ще напиша в описанието каквито игри искате да ги напишете и аз тези игри ще ви играя и тези игри ще ги игра. Така. Сега тук слизаме, че има баир. Така. Така. Качваме си баира. С предната ли? С коя правиш? С коя? Аз правя с предната. След. Абе, бил съм, аз не съм левичар. Аз съм левичар. Ама на футбола сега се учи с леви. Да. О! А? Кой е? Кой е? Който е? Кой? О! Да дойдат от други градове тук. Чакай да се кача. С пратко шакчи. О, много слънцечко Шишов, да знаете, това е най-топлата част. Най-топлия град. Така, да тръгваме. Ох, чехата ми. Жо! Така. Така. Само да припомня, че снимам с Тихомир Янко. По-точно Valdres Games, BG HD12. Аз съм Виторуп ТВ. И ето тук е пътя. И съм обещал, че ще снимам и на моя компютър. И той не е много мощен. Има да игра някакви игри. А пък след малко време ще снимам на моя лаптоп, който ще го купат. И на него повече по-игри ще снимам, които са по-силни. Например, Assassin's Creed, Drakensang, League of Legends, Лига.
и други игри. Така. Още малко не стана, сега тук байдиче надолу. Ето го, тук. Сега малко по-слабо, че съм за задна спирачка. И да ви кажа, не забравяйте да харесвате моите клипчета и да се абонирате най-вече за моя канал. Но се не съобщението. Така. Може ли малко по-бързо? Тук да имам километраж около летата. Ще гледам с колко карам. Той сега да да е тук, Алекс Петров Атанасов. Така, пристигнахме. Само трябва да паркираме колелетата. Ето тук живее Александър Петров Атанасов. Сега отивам го викам. Колелото нещо са подцапа. Се спете степенката. Така. Ето ни. Кой? Абе, аз не съм такова, бе. Виторов. Виторов ТВ. Аз да позвоним. То може да е назад в септември. Еми, какво ми е? На куп? Алекс, тук ли? Тук е. Моля да го извикате. Сега ще дойде, той спи още. Спи ли? Сега ще стане. Добре. Елате ли? Не ще го чакаме. Камера. Ето, тази да ми се рови от Англия. Ето от Америка. Остава си ночи. Мечтай си. Ночи. Да ми се. Искаш да дойде? О, Алекс Петров Атанасов. Какво правиш? Искаш да летаме? Окей. Това беше Александър Петров Атанасов. Така. Това е от мене. Ако искате да гледате още клипчета, не забравяйте да се абонирате и ми харесвайте клипчетата. Ако искате. Така. И това е от мене. Надявам се да ви е харесал влога. Това е номер 3 влог. И това.
Утре ще ви стримам на може би на FIFA 15. Това е от мене. Чао, чао.